Ето, това е нашия дядо Хаджия, да. Който открил храма. Да. Това са, тези двете монахини са нашите монахини, които са служили тук на този манастир с дядо Андрей. Mm-hmm. А това, другите са трите монахини на Разбойския манастир. Вие ходихте ли до него? Да, да. Да, ето, новия с двете си дъщери. Това е горе на границата, другата Света Петка. Mm-hmm. И тук дядо Андрей се е снимал с поклонници. Много интересното е, че винаги е носил този кръст в ръката си. На всички снимки с този да. Кръст. Не знам защо. И тук е написал: спомен от Липинската Света Петка, дето съм я направил 1921 година и на 15 февруари 21 година съм открил Света Параскева, местността Белчни ливади. Това е тук. Чакай да видя, че... Белчина река, на съвсем чиста поляна, без да има обаче никакви признаци, mm-hmm. и я направих на старите основи, 1922 година до 34-та е строена. Да. Аз слугува на манастира Света Петка и отива да открия Параклис... Не... И отива да открия по различни села, манастири, 18 mm-hmm. църкви. И нали тук Хаджи Андрей Мамата. А той е ходил навсякъде. Да, той има видени такива пророчески видения. И написал на всички манастири. Да. И това е една много стара снимка, защото нямаше другите скрали, нали? Да, да. Е запазен кръст. Може и да са на... по времето на кръстоносния поход. Да. Те датират 10-12 век от новата ера. Mm-hmm. Когато кръстоносците минават тук, отиват по светите места да освободят, може би да са погребани тук, имало светилище още, още от оно време. Да. Още от оно време. Те са извадени от пред храма. Били са в земята. Ясно. Много е хубава. Да. Да. А това е камбанарията, 37-ма да. Година е построена, то се пише на нея. 37-ма година. А много грозди имате. Да. Но това е за пиленцата. Вкусно е, да. Вкусно е, но, но предимно пиленцата, като малките пиленца, като идват тук и нямат достатъчно храна. Да. А това е храмов празник, 43-44 година. Да. Супер е. Да. А дървета по... сега са много по-високи. Да, да, не, тогава не, нямаш. Не, нищо. Планини. Да. Да, виж колко е било много голо. Интересно. Нищо не е имало. Много го. Само камъни. Да. Сега е много зелен всичко. Да. Елате да видите храма колко е велико. Да. Меси. И ще ви разкажа историята Богдан, защото е много интересно. Да. Човека, който фотографисал иконите, му прави портрет. Хубаво е много. Много. Mm-hmm. Много. Да. Тук сме направили едно мини на черквата. Направили сме... макетче. Е, колко хубаво. Да. Да. Супер. И това... Това дядо Андрей, като е ходил до Божи гроб, mm-hmm. и като станал хаджи, е донесъл тази снимка. Да. Това ли? Да. Корня. Много е стара, да. Много, да. А той е ходил навсякъде. Той е ходил там два пъти, мисля, да? Че ходил на Божи гроб и нали, е станал ключи. Mm-hmm. И тогава донесъл тези неща. И си водил много интересни записки, нали, вестници, е писал всеки ден какво му се е случвало. Да. Е толкова интересно. Mm-hmm. И това е нашия патрон, Света Петка. Да. Най-тясната, нали? Да.
Света Петка. Та Петка. Тя е покровителката на нашата обител. Mm-hmm.